Здравейте, хора! Много съм зле. И здравейте, хора! Днес ще играем Rivals. Вече знаете новия компютър, всичко вече чувам. И сега играем с нашите приятели Гого и Лъчи, който ги помни, който ми е гледал предните видеа, сигурно ги помни. Те са не са най-добрите, но пък добре играят. И да, както винаги се някой за да убие. Вие знаете, ние сега снимаме видео. Да, аз имам нов компютър, вие ме чувате. Да. Да. Ева бе! Къде бега си? Това няма ти помогна, драги. Де! За му убиеш ти ли, бе? Някой ти му убиеш така. Гледай го, бе, човек, бе, кама стреля! Гледай го, пето! Аз ви казвам, хора, много мразя късан така. Но да, вие чувате моите приятели и моя глас. Който принцип от доста време са вече графиката, всичко по-добре. Ще играем повече игри, по-често ще играем с нашите хора. Еко 60. Ела, бе, умри, бе! Човек! Как? Аре, некой ми каже как. Как ме убива туя, бе? Оф, да, хора. И, знаете, има голяма разлика. Това ни е пусни, това пусни. Какво да пусна, бе? Не, по-добре си играем 3 в 3. Да, сега се чакай. Да, хора, ето от тук само нещо показвам на нашите зрители. Друго вече ми хареса видеята, ето тук му видите компютъра ми. Няма сега, защото нямам камера. Но мога да направя това, искам сега нещо да направя. Ще спра да шервам скрина, да знаете, защото не трябва сега да шервам. Имам време. Добре, пускам. И нека да играем, да ги цепим. Това видео няма както винаги да е толкова дълго, но само да оправим нещо и вече ще бъде дълго, ще може да играем. Всичко ще бъде хубаво, така че късмет! И до нови харесва от нашите видеа. Сега пишете в коментарите с кой искате да играя, дали искате някой да играе срещу вас, нещо да правя някакви чаленджи, някакви такива неща, дали да играем с тия двамата или с някакви други хора, които аз знам, които може би да ги качвам, ако те искат да видя. И както знаете, пишете и... Какво ми писа, бе? Какво ми пише, бе? Добре. Сега. Хора, днес също им, сигурно малко по-късно сигурно пак да качваме някакво видео или поне аз съм. Няма идея. Днес сериозно, хора, пишете в коментарите. Това го цвета. Пълен удар си беше това, човек. Пълен удар. Айде бе! Майко!
540. Брат, ти го уби всичко. Да, те бях твърде лесно. Ладяга си го убил на човек. После, ако искате да се чаленджваме, ако искате в правен сървър. Окей. Не, то път се излъжи. Виж, хора, после ще чаленджваме, ще се таковаме, забърваме, ние в правен сървър ще играме. Да. С всички оръжия и ще видим кой се спечели. Това видео, както винаги, няма да е едно от най-дългите, защото не може да е толкова много дълго. Така, има още време. Така, сори хора. Ей, той е кама дразни, кама убиваш бе човек. Ще го таковам, ще го душа. Не знам какво прави, че магии прави човек, той просто ма такова. Ей хора, за сега то няма да е вечно такъв скин от ми, както вие го знаете. Сигурно ще има нещо, някакво подобрение на скина ми, със сигурност няма да бъде, ще бъде по-хубав. И тук да събирам хора, се събирам за Белисън, който искам. Ей! Кой ми стреля, бе? Ей, дайте нещо да ме спряхам. Брат, аз съм 0 кила. Тоест... Ооо! Как да убива, бе? Това е цялото шутъра. И да, хора, дано ви хареса как играя. Рейтвайте ми как играя, от 1 до 10 ми рейтвайте. О, майчица! Какви си игри искате да играем? Ще ги играем. Алгаръст! Не, топът умрях, топът умрях. Тя не са чак толкова силно, но пак не са най-слаби. Вие чувате сигурно как аз цъкам, защото и моите приятели чуват. Чакайте. И моите приятели чуват. И вие чуват. Така че, може би. Да. Само чакайте. Добре. Сега сигурно ме чувате още. Чакайте ме. Кай бе, човек! Човек, той ме стреля през стената! Не дейте да умирате, моля ви, нямаме шанс! Трябва да бегате! Дръж се! Моля те, трябва да бегате! Не, човек! Нищо! Загубихме само един път! Аз се загубих уинстрейка! Нищо! Чакайте малко! Защото по-надам изкупувам и такова, за да мога да изкупувам тези неща. И също аз събирам ключове за да се взема Takedale, което сгоре след много. Хора! Влади, Да. нали вправят сървър? Да, са вправят. И да, хора, дано ви хареса всичко, което правя и всички глупости. Сега, аз сега левкаме. Сега левкаме, хора. И сега ще играем в Private.
Сега, вие ме джойнете, да знаете, виждате ми мишката какъв цвят е. Ох. О, това е странно, не знам защо затвориха. Да. Ало? Здрасти. Затвори Влади нещо. Добре, айде, пускайте. Да, вие ме джойнете. Но понякога има температура. Тогава има температурата произведение на 800. Окей. Аз съм вътре и чакам. Не съм вътре. Вие двамата на мен искате ли? Окей. Брат, тази клавиатура, хора, О! Мърдам си с уния малките... What? Сега не хода с нормалните копчета, но хора с стрелките. Да, и аз. Аз това не го забелязах. Арена, да. Да. Чакай, коци. Сега, аз само чакайте, не ме убивайте още, защото малко се забадавка. Окей. Ти си взел с мен? Чакайте, не дейте да идвате. Чакайте, малко съм малко вкъсно. Нали щеше сляпа? Бях малко авка, му спрях вече. Аре, Кажи кога се биеш. Да, вече се бия. Идва. Уби ме. Да, хора, това да се го разбере. Да, бе, човек, ма то и лъчка само ме наблюдава и чака неговата автоатака просто да му оцели. Телепортията! Да, човек, аз това... Какво целиш? Слушай, бързо. Да, човек! Да, бе! Лъчко, спри да идваш, че да ти таковам чукана! Как му бива краката, бе? Чакай малко. Чакай. Искам ти взема една комбинация. Брат, стената, бе! Нищо не Как ме убива? Като съм с гръб, като не знам. Просто играта си има нещо. Бати играта, убиваш ме у краката, ти едва ме докосваш и ме убиваш. Чакай, лагна ми! Лагна, чакай, лагна. Фу стара, бе! Чакай, бе, лагна ми!
Абе, това е на Абе, кога ще играм 99 още? Не знам, аз трябва да спирам, защото нещо компютър му ще лагва. Абе, това Това го видиш видеото. Аре, ще казвам чао, моите приятели. Аре, чао!